И какво става, хора, отново сме тук. Сега върисаме пластмасите, тая е за фара. И тая, която седи под предната гума, буквално под вилката. Вилката е с смене, в смисъл оправени с циркуляцията вътре. Пружината е наредена наново. Всичко е сложено както трябва. Гумата е сложена, ама не за много дълго време, защото трябва да таковаме, да сложим пластмасата. Оправяме спирачката, вече може да лови. Ето го старото бутало, след като не знам колко от вас знаят. Хондата е зажулила бутало леко и сега слагаме ново бутало. Сега тя е на рамка и ще трябва да я сглаваме. И аз ще ги повозя малко тук с нея, докато я сглаваме. Ето как трябва да се компютъра и семилигата тук, биелата. Сега ще изведа да ви покажа това. Новото бутало и цилиндър. Ето го новото бутало, хора. И цилиндърът. 42 мм бутало, което ще го направи горе-долу 62-3 кубика. Та отново да се върнем тук. Гледи съм пластмасите. Чакам малко изсъхнат и ще ги мина отново с черен спрей. През това време ще позглобим леко от скутери и ще се върнем. Да, надяваме се и тази вечер да го запалим. И хора, затегаме тук главата на цилиндъра. На колко правиш? На 14 ли? По-скоро на 12. Да виж дали работи това, да не е това си такова види. Много ми се види, че за да стига. Тук изключи. Чуваш? Да. Да, леко пука. Не, но се кършите тук и гледай. Виж? Стига си максимум. Чуеш? Добре. Това, двигател е сгубен. Ще умерим компресията сега. Да, сега ще мерим компресия, хора. Да ли намеря уреда? Да ли намеря уреда, да ти го бъдеш? Да, хора, аз сега повторих тази голямата пластмаса с спрей, ама ти си тук ще остава така, виж. Някакво все съм го рисувал става. Тук те. Точно, така. И хора сега, ще му сложим вече. Така, ръчна е. На контакт ли бе? Нещо не му се това отзаде. Стой. Не е на контакт. Оказва, че сме го ставили на контакт през цялото време и акумулатора е на нулата. Сега ще предадем бързо ток и ще го запалим. По-скоро няма го запалим, ще му вземем няколко пътен стартер и ще му изменим компресията. И това ще го сглобим на целия и ще го запалим вече, както се трябва. Едното не си го такова тук на акумулатора. Но на пак си такова май. Да бе, но там ми не е сгодно и затова го слагам тук.
Сега вече е време да сложим. Не знам къде ти иде. Ето го, там. Сега най-дълго очакване минута. Компресът се е възвърнал. Бая, добре. Ами, преди да го таковаме сутринта, колко е била сутринта? 4,5. А сега е към 12 бие. 11 и нещо. 11. 11 и малко. И това е много добре, вече си работи къде си трябва, значи. 11. Идеално. Дай да му сложим азбука. Азбука и вече май мога да сложим, аз дал ти да направим едно кръгче. И гарнитурката новата на азбука. Ано верно и гарнитура купихме. Аз стигам да взема гарнитурата. Ано верно. И хора, успяхме да запалиме. Празен ход се върна. Очевидно всичко е било от буталото и сегментите. Да пробваме леко преди да газа име това дали работи с ръката. Няма къде да работи. Да, се свързал това долу. Но е на предната гума. Съм ми свързал. Но е всичко отгоре на предната гума, да. Да настройваме още. Малко викам да му дигнем оборотите на предния ход. Трябва малко да поработи. Хора, се върнем след малко.